скандални сцени от преди минути от турнето ни България избира, което излъчихме на живо от Монтана. Хората говориха за най-сериозните проблеми в региона, но кои са те, ще ни каже Диана Радева. Здравей, Диана, какво се случи преди минути по време на живото предаване от Монтана? Здравей, Косио! Включваме се буквално минути след края на живото предаване тук от Монтана, което заради една изключително грозна сцена, на която никога не съм ставала до сега свидетел, всъщност цялата дискусия малко или много се премести и всички, които са ни гледали, видяха тези грозни сцени, в които така българският флаг, един от символите на държавността, беше замерен с така лайна. Това е. Повече от Николай Бареков. Сега съм застанал тук с хората. Това става всеки път, след като свърши България без цензура. Хората някой път с часове не се тръгват от площадите, но тези хора днес, вижте ги колко са много, останаха тук и след предаването само с една единствена цел. Това, което се случи днес, беше много важен знак за цялата държава и за демокрацията в тази страна. Когато една партия по толкова грозен начин си отива, в случая говоря за ГЕРБ, няма какво да се лъжим. Когато Фидосова, виждате каква любов има към нея в град Монтана, вместо да застане на подсъдимата скамейка и да носи отговорността за това, което е направила, плаща на ефтини провокатори, жълти стотинки, нещастници, хора нещастници казвам, защото те го правят от нужда, за жълти стотинки да мятат кофи с лайна върху главите на тези хора тук. Искам да ги покажа камерата, да види какви са хората, които идват с нас. Това са нормални български граждани. Само че днес от госпожа Фидосова и господин Цветанов, те бяха залети, господин Борисов, не искам да пропускам и тримата, с лайна, както и българския флаг. Сега полицията твърди, че е заловила тримата нарушители. Прокуратурата трябва да разпита и да разбере кой е поръчал това престъпление, защото ако са депутатите от ГЕРБ, те ще трябва да отидат на подсъдимата скамейка за уронване престижа на националния флаг. И още нещо искам да кажа. Човек от площада залови един от извършителите, трима бабаите го прибиха пред очите на полицаите, за да му направят шпалири да избяга негодника, който метна кофата с лайна. Провокацията е чудовищна. Още един път искам да благодаря на всички хора, които са сега с нас тук. Благодаря и за това знаме. То ще бъде най-скъпия спомен, който аз имам до момента от цялата история на ТВ7 и на кампанията. Ще го изпера обаче, защото съм дължен пред светинята. И ще им го покажа. Искам да кажа, че призовавам хората на Русе. Утре Пламен Нунев, имаме информация, готви подобна провокация и в Русе. ГЕРБ имат една цел в момента, понеже аз казах, те няма да бъдат опозиция в този парламент. Те не могат да бъдат опозиция. Те са делегитимирани. Гражданското общество ще бъде този път опозиция на това управление. Престъпник не може да бъде опозиция. Това е повече от ясно. Те имат съдебни искове, съдебни процеси. Днес Цветанов е със свален имунитет вече. Отиват в съдебната фаза, оттам и в затвора. Опозиция ще бъдат гражданите на България. Искам да ги предупредя. В Русе те ще видят голяма битка. Аз моля русинци утре да дойдат и буквално с телата си и с присъствието си да подкрепят кампанията без цензура, защото Нунев, ми той може би и ще стреля, господине. Те направиха всичко това. Борисов ме нарече идиот ли, какво беше в парламента, че съм се чувствал застрашен. Виждате какво се случва. Дайте му думата на този човек. Да, този човек искаше думата, да, слушаме ви. Уважаеми господа, сега на къде? Изборите минаха, никой от тук нататък не говори. Какво ще бъде? Нашите села станаха на махали, градовете станаха на села. Всички говорят, че живееме добре. Кое? Наистина, 23 години демокрация. Кой управлява в България? Само една единствена партия. Това са БСП. На всички правителства е било БСП. СДС в България никога не е имало. На България е нужно нов 10 ноември. Само това ще оправи. Нов 10 ноември да свалим. Само да кажа, моля утре русинци за подкрепа, защото наистина провокациите на Нунев и Стоилов там ще бъдат грандиозни. Искам тези хора да дойдат и да ни защитят там. Ние нямаме друга защита. Всъщност, това е. Ние сме журналисти. Това друга защита. Аз искам Фидосова, която познавате много добре. Как ще дойдеш, господине, като... Дай му думата, дай му думата. Ще дойда утре в Русе. Ще дойда. Обещавам ви. Кълна се в широкото около врата на владиката, че няма да оценя 39 дни. Благодарите.
39 дни няма да оцелея, повярвайте ми. Гражданското общество е нужно. Повярвайте ми. В момента няма да ни оправи, да знаеш. Утре съм в Русе. Господин Бареков, искаме на тук хората продължават да търсят Бареков за помощ, иначе искам да ви покажа Спас Димитров, който само за секундичка, за да мина и аз, който всъщност имаше една хубава новина тук тази вечер, която обаче беше опорочена от всичкото това. Вие дори се разплакахте. Сърдечно благодаря на всички, които помислиха, че и аз съм човек на тая земя. Нали, повода стана след това от хубавото, стана просташкото, което направиха тук. И да ви кажа честно, това нещо, ако действително се докаже, че госпожа Фидосова е виновна за тая работа и за това нещо, то тя просто няма място в парламента. Аз на нейно място бих си подал оставката, да напусна оттам и да не съм там. Грозно е да пратиш хора с лайна да хвърлят тук по знамето, по българския флаг. Това на какво... То няма... Хора с логика не биха го направили. Има нещо друго. В предизборната кампания на тази госпожа, в село Бели Брег, Монтанско, те тук е на 22-3 км, в това село хората за един аспирин идват до Монтана. Нито лекар, нито никой. Така. За съжаление, това е така в много села в България. Нека да продължим след малко в ефира на Нюз 7. Нещо, отново ще ви дам думата. В това селце госпожа Фидосова черпеше с шоколадови бомбони и им обещаваше светлото бъдеще. Светлото бъдеще. Ето тази госпожа Фидосова. Това съм го видял с очите си. Все едно, че имаше рожден ден. Така толкова беше сияйна. В Портитовци също. Благодаря ви, останете. Ще ви дам след малко отново думата в ефира на Нюз 7. Иначе, както виждате, колеги, изключително разпалена беше ситуацията тук. Не знам дали ще пуснем така атмосфера от това, което се случи. Дали имаме готовност за това? Продължават се много безработица в Монтана. Диана, преди мъничко видяхме кадри от скандалните сцени в център на Монтана. Разбирам. Благодаря ти за това включване, както и ти каза. Разбирам, вие вече сте показали, наистина, точно така. Наистина, ние ще продължим в ефира на Нюз 7 след малко, така че наистина приканвам хората в Русе да дойдат утре в 5:30, за да кажат мнението си въпреки всичко. Пряко включване на Диана Радева от центъра на Монтана, както разбрахте, с скандалните сцени и проблемите на хората в града.